Там наистина е голям проблем. Естествено, ние освободихме ръководството, те не ходят на работа. Срам е да ви кажа. Срам е да ви кажа, окей, аз като кмет си нося своя кръст и всички упреци са към мене. Но аз питам тези там, не знам колко човека работят, те не ходят на работа. Ситуацията в приюта е трагична. Ние сменихме ръководството, взехме един млад лекар, който е бил в стар период от време, поне да ги кастрира в рамките на заплатата, която получава, да ги чипираме, да разбиваме глутниците в града. Ние всичко възможно по тази тема правим. Дой и господин Скорчев ще ви обясни за нещата. Кажа, общинския приют, както доктор Ценков разясни преди малко, имаме нов ръководител на приюта. Съответно, той ще си реши неговия екип от какви хора да бъде, специалисти и така нататък, тъй като му е дадено правото да ръководи приюта. Не беше в добро състояние в никакъв случай. Вие сами сте свидетели и ние благодарим на гражданите. Аз за пореден път ще повторя, колегите преди малко казаха, за всички такива сигнали, които подавате, те са в наша полза. Съответно, се стараем веднага да реагираме в рамките дори на няколко часа. Не е работил добре приюта. Надявам се от тук нататък всички кучета, които са заловени, като те имат таргет всички, т.е. овците, екипа, който залага кучета, имат таргет да хванат майката или там водача на глутницата и по този начин се разпръсва. Да бъдат кастрирани максимален брой кучета. А как се казва управителя на океан? Фамилията не мога да кажа, Стилян Паскалев, да.